Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Самуил Иванов се интересува, кое е най-мокрото състезание в историята на Формула 1, довършено ли е то и също така, кой е най-добрият състезател на дъжд, освен Айртон Сена. Значи, много състезания има на дъжд в историята на Формула 1, има и немалко прекратени. В последните години, разбира се, всички си спомняме за 2011 година Канада и начинът, по който се развиха събитията там. След това състезание беше наложено ограничение една надпревара да продължава максимум 2 часа. Това беше едно изключително атрактивно състезание. Други състезания, които така са преминавали на дъжд и помнят всички, примерно 93-та година Донингтън, макар че то започна в едни много специфични условия. 75-та година, примерно победата на Виторио Брамбила в Австрия също е на дъжд и то състезанието е прекратено. Той се удари в мантинелите и с един разбит марч в крайна сметка печели над преварата, вече естествено прекратена и така нататък. 84-та година Монте Карло, първото състезание, в което целият свят вижда кой е Айртон Сена, защото той изпреварва просто, но това се случва след като състезанието е прекратено. И трудно е да се каже кое е най-мокрото. Нали? То, състезание на дъжд с много промени, винаги сме наблюдавали с огромен интерес. Една Бразилия, ако си спомним една година какъв порой валеше, или Малайзия, по какъв начин са се развивали събитията. И състезанията на дъжд винаги са били много, много атрактивни. А иначе като пилоти, които се славят, че са били много добри на мокра писта, освен Сена, да, окей, за него мисля, че доста и сме разказвали, за начина по който като картингист е чакал да завали, за да отиде на пистата. Разказвали сме цялата история на един от неговите механици още в онези детски години в Бразилия, как е чакан такъв момент, за да отиде на пистата, да му подготвят картинга, да се научи да кара на мокро, защото е загубил едно или две състезания преди това. Сена наистина изгражда един страхотен стил на каране, но на мокро в крайна сметка беше добър и Шумахер, ако си спомним 96-та година и Испания по какъв начин спечели първата си победа с Ферари. На мокро е добър и Макс Верстапен, пак се връщаме тук в последните години. Хамилтън също е изключително силен в настоящата версия на Формула 1. Иначе в миналото, мисля си, че може би пилот, който е смятан за изключително силен на дъжд, е Джак Икс, един белгиец с 8 победи във Формула 1, който наистина е един великолепен пилот. Победител и в 24-те часа на Люман, една от легендите на автомобилния спорт през 60-те, края на 60-те, 70-те години. Джаки се смята за наистина невероятен майстор, особено на сложна писта като домашната СПА. Е невероятен тогава, когато вали. Първо, той прави страхотно впечатление още на времето с карането на автомобили като Мираж, с цветовете на Гълф, след това с Поршетата и така нататък. Така че за него се знае, че е един от най-великите в така историята на спорта при карането на мокра писта. Джим Кларк също е бил доста добър, но някак си по един или по друг начин се смята, че Сена, окей, Шумахер, Хамилтън в днешната формула и така по-старите пилоти, наистина бих отличил Джак Икс като пилот добър на мокра писта. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.